Здравейте! Изключително съм радостен днес да приветствам като министър на отбраната моят гост, министър Славянка Петровска. Това не е първата ни среща. Ние се видяхме и в НАТО, малко след като станах министър на отбраната. Това е така първата ни официална, по-официална среща, двустранна. И тя е изключителен знак за това, че като страни членки на НАТО, България, Република Северна Македония имат изключително важна роля в региона за поддържане на стабилността, за поддържане на сигурността, защото ние имаме една много ясна задача пред нас и пред нашите бъдещи поколения. Никога повече Балканите и може би в частно Западните Балкани да не бъдат споменавани като барутният погреб на Европа. Радвам се, че в последните години не е имало повод да се говори за Балканите по този начин, но наистина отговорност и на България, на Република Северна Македония да направим така, че това да продължи да бъде така и в бъдеще. Тоест никога Балканите да не бъдат източник на напрежение, източник на военен конфликт в Европа. Разбира се, не случайно по време на разговорите ни дискутирахме ситуацията в Украйна. Тук мисля, че сме единодушни в мнението си, че има доста сериозни рискове пред страните от Западните Балкани, пред региона, в който са нашите държави. Така че, като страни членки на НАТО, както казах, ние следва да направим всичко необходимо. Войната в Украйна да не се разпространи извън границите на Украйна. И двете държави са жертва на кибератаки, на хибридни атаки. И мисля, че тук също имаме така доста сериозна отговорност като министри на отбраната, но и по двустранна линия да си сътрудничим, за да управляваме тези сериозни рискови заплахи. Знаете, че България е последователна в своята подкрепа за евроатлантическата интеграция на Република Северна Македония и ние бяхме една от първите държави, които ратифицираха протокола за присъединяване на Република Северна Македония към НАТО. За нас членството на Република Северна Македония в НАТО е гарант за териториалната цялост и сигурността на страната и ние бяхме водени именно от това разбиране, когато ратифицирахме протокола. В този ред на мисли, позволете ми да кажа, че и военнослужащите от двете страни участват изключително активно в съвместни учения, в съвместни тренировки. Това е начин за повишаване на доверието, но не само. Това е начин за постигане на много висока оперативна съвместимост. Тук бих споменал и военното образование, като една от най-важните теми в двустранното сътрудничество между Република България и Република Северна Македония. Тук има изключително голям потенциал за развитие на тази сфера, включително в областта на военната медицина. Знаете, че в България, може би до година, мисля, че беше, ще се дипломира и първият випуск военни медици. Тоест, ние имаме доста вече сериозен капацитет и в образованието на военните медици. Обсъдихме редица други въпроси, включително начините, по които можем да работим по българските военни гробища, една изключително важна тема, която благодаря на Славянка за това, че така беше отворена да обсъдим. И като министър още веднъж бих искал да заявя готовността ни да засилим двустранното сътрудничество в областта на отбраната, тъй като и Република България, и Република Северна Македония споделяме общи ценности, споделяме обща съдба, споделяме обща история, но споделяме и общо бъдеще. И аз вярвам, че това бъдеще ще бъде бъдеще на просперитет и сигурно за Република България и Република Северна Македония. Ви благодаря. Почитуван министър за отбрана на Република България, драг колега Заков, благодарам предсе за сърдечният причек и отличната средба, која имавме тука. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, денес имав особено значена и успешна средба со мојот драг колега. Нашите две држави, двете се земји членки на НАТО Алијансата, делат иста реалност и иста сегашност, но и исти предизвици за еднината.
после 24 февруари оваа година европското тло не е исто. Ништо повеќе не е исто, би рекол. Неиспровоцираната агресија врз суверената и независна Украина докажа дека нема траен мир. Дека мирот и стабилноста се нешто за кое треба да се заложиме сите заедно. Новата геополитичка архитектура на европскиот континент повикува на сплотеност и соработка, а националната безбедност на нашите држави е посилна кога е дел од колективната безбедност. Токму затоа и поднесените апликации на Кралството Шведска и Република Финска недвосмислено ги поддржуваме, зашто веќе во Република Северна Македонија донесовме и политичка одлука. Поддржувањето на политиката на отворени врати, што подразбира изразена волја на земјата за пристапување, но и исполнување на критериумите за членство, ќе ја зајакнат евроатлантската безбедност, а алијансата ќе биде уште посилна. Секоја земја членка работи на зајакнување на националните капацитети за спроведување на политиките на одбрана и одвраќање, но заедно работиме на затврстување на столбот на кој се темели колективната безбедност. И токму во таа насока беа и нашите денешни разговори, а заклучивме дека имаме поле за уште повеќе да се интензивира нашата досегашна соработка во областите во кои и ги наведе мојот колега, со тоа што дополнително договоривме да ги размениме заедно видувањата и концептите за развојот на резервните сили во двете армии. Оно што и јас ке го потенцирам, а тоа е дека веќе сме во финална фаза на усогласување на спогодбата за образование на воени лекари во Военото поморско училиште во Варна и на Воено-медицинската академија во Софија. А се разбира, планот за билатерална соработка кој е веќе подпишан помеѓу двете министерства е дополнителен, позитивен подстрек за тоа како ќе се развива нашата соработка. Охрабрени сме и од отличното искуство кое го имаме со испраќање на офицери на нашата армија на високите воени школувања на Бугарската воена академија и се договоривме дека и тоа во иднина ќе продолжи. Бугарските војници беа дел и од големите вежби во Северна Македонија во текот на 2019 и 2021 година, што се покажа како одличен начин за размена на искуство, но и за зголемување на интероперабилноста помеѓу двете армии. И во тој контекст упатив и покана за подготовка на заедничка вежба помеѓу двете армии, која ќе се одвива на регионалниот тренинг центар Криволак во Република Северна Македонија. Тренинг центар кој се уште се развива, но ги развива своите капацитети за да ги задоволи потребите на армијата на Република Северна Македонија, но се разбира да пружи можност и за сојузничките сили. На овој начин, всушност покажуваме дека градиме силно сојузничество, ја затврстуваме регионалната безбедност и во суштина така ја создаваме нашата еднина. Токму тоа и треба и на Европа денес, која со руската агресија врз Украина влезе во нова безбедносна реалност, која наложува потребата од целосна интеграција и заедништво. Членството на Република Северна Македонија во НАТО беше одлука која денес во изменетата безбедносна архитектура се докажа како визионерска и историска и беше поддржана од сите земји членки на НАТО алијансата, се разбира и од Република Бугарија. Денес Северна Македонија придонесува за стабилноста и безбедноста, а Република Бугарија на западната граница има сосед кој е сојузник, сосед со кој заедно ја градат колективната безбедност. Кога сте НАТО, не сте сами, кога сме во сојуз, работиме едни со други, заедно се развиваме и стануваме посилни. Ви благодарам.